Очите ми поглеждат твоята слава и търся твоето лице. Сърцето ми обича те безкрайно, Татко Исусе. Очите ми поглеждат твоята слава и търсят твоето лице. Сърцето ми обича те безкрайно, Татко Исусе. Очите ми поглеждат твоята слава и търсят твоето лице. Сърцето ми обича тебе само, Татко Исусе. Любовта ти има мир, любовта ти е живот. Тя ми дава да живея в твоята благодат. В любовта ти има мир, любовта ти е живот. Тя ми дава да живея в твоята благодат. Любовта ти има мир, любовта ти е живот. Тя ми дава да живея в твоята благодат. В любовта ти има мир, любовта ти е живот. Тя ми дава да живея в твоята благодат. Огромна е, Татко, твоята любов. Велика е, Татко, твоята милост. С радост изпълни моето сърце. Погледнах към теб, с вяра и съм спасен. Огромна е, Татко, твоята любов. Велика е, Татко, твоята милост. С радост изпълни моето сърце. Погледнах с вяра към теб и съм спасен. Любовта ти има мир, любовта ти е живот. Тя ми дава да живея в твоята благодат. Любовта ти има мир, любовта ти е живот. Тя ми дава да живея в твоята благодат. Любовта ти има мир, любовта ти е живот. Тя ми дава да живея в твоята благодат. Любовта ти има мир, любовта ти е живот. Тя ми дава да живея в твоята благодат. Очите ми поглеждат твоята слава и търсят твоето лице. Сърцето ми обича те безкрайно, Татко Исусе. Очите ми поглеждат твоята слава и търсят твоето лице. Сърцето ми обича те безкрайно, Татко Исусе. Огромна е, Татко, твоята любов. Велика е, Татко, твоята милост. С радост изпълни моето сърце. Погледнах към те, с вяра и съм спасен. Огромна е, Татко, твоята любов. Велика е, Татко, твоята милост. С радост изпълни моето сърце. Погледнах към теб, с вяра и съм спасен. Огромна е, Татко, твоята любов. Велика е, Татко, твоята милост.
с вяра и съм спасен. Очите ми поглеждат твоята слава. До слава на Бога на всички, моля за вашето внимание, нека Бог да ви благослови. Всички, както знаем, днес сме се събрали на едно красиво тържество. Амин! И това е раждането и вече изминала една година от неговото раждане на малкия Михаил. Затова нека да станат всички гости и нека задружно да посрещнем семейството и малкия Михаил! Благодарим. Нека кажем на малкия Михаил, добре дошъл! Нека да му е благословена новата една завършена година и всичките, които са по земята. И сега всички ще броиме 12 месеца и на годинката казваме годинка. Готови ли сте? Един месец! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 месеца, 9. А сега нека така едно нещо. Пияно. Там за майката и за бащата и всички, които уважават половинките си. Бъдете благословени. Ай, да видим всяка уважава половинката си. Ела тука! Ела тука! Нали всеки, който уважава? Айде да ме канят, бъдете благословени. Айде да ми канят, не виждат двойките ми, но после няма кой да лъжи половинката си. Нека да аплодираме първите две двойки на танцинга. Бойчо и жена му да дойдат да заповядат. Пастор Емил и съпругата му нека да заповядат. Нека и пастор Емил да се вие да заповядат. Благословени. Бойчо заповядайте. Брат Христо да заповядайте. Заповядайте.
Благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен, за милостта ти, която показваш всеки ден към мен. И също просто заради която показваш всеки ден към мен, за милостта ти, която показваш всеки ден към мен. 이곳
Господа на всички народи. Народи, то е свят, свят Бог, то е свят Бог. И слава, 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 и на Спасителя Исус. Слава, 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 Исус. Слава, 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 и на Спасителя Исус. Слава, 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 слава. Той има програма, дори аз сега не снимам с програмата. С програмата от тук дава близо, далече. Нищо не правиш от телефона. Всичко от тук правиш. Не бе, това направо е. Той да провери. Ама е много хубаво. И сега като натисна, сега ви сега като прави. Натисна отзад. Това е като е зад. Не знам как да работя с нея. Просто след като натисам така прави, преди малко като направи. Аз само проведам. Аз това му харесвам. Както и да го такова две. И Боже всемогъщ и праведни, и Боже всемогъщ и праведни, велики чудни са Твоите дела, велики чудни са Твоите дела. Боже всемогъщ и праведни, Боже всемогъщ и праведни, велики чудни са Твоите дела, велики чудни са Твоите дела. Дай ми да слава. Малко тук. А така. Ето сестрите всичките работят, Косто. Няма. Тук сега видео ви правя да документирам, че работите тук всичките. Ето и пасторката дойде. Бог да благослови ръцете ви, да се трудят. Труда в Господа не е напразен. Пак Косто Белким ни плати нещо, даде някой лев. Колко? Кажи да чуй. 1,75 на час. В евро? В евро е мини, да не сме в България. Чули, Косто, 1,75 на час. Колежките не са доволни на 1,75. Повече стига. Сестра Краса не е доволна. Кажете му колко пари искате да може да чуи. 10 евро на час. Добре. Колко е? 13,50 получавам. Добре. Айде. От любов към мен,
Show.
Bravo, meu, Ferrato,
Нашия пастор дава слово на Връщаме назад, семейството. Свети ги благославя. Връщаме назад. Бъдете благословени. Една мелодия, Рашко, ако може. Парай, бакас!